тема за момент и поглеждаме към акция по принудително премахване на незаконни постройки в един от най-известните къмпинги по Южното Черноморие, което предприема като действие община Царево тази сутрин. Тежка техника влиза в къмпинг Якото място, за да премахне бунгала и постройки, които според ръководството на общината им са поставени върху терени, които не са никаква собственост на стопаните на къмпинга и за които собствениците нямат разрешителни. За много от терените се водили съдебни дела. Наживо сега оттам включваме Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравейте от къмпинг Якото място. Вече две веранди паднаха от кофата на багера. До мен е заместник кмет Георги Стоянов, който ще ни каже каква е причината да се стигне до тази принудителна акция днес. Здравейте. Здравейте. Причината да се стигне до тази акция е, че за този имот, в който има 14 броя констатирани и потвърдени от съда незаконни постройки, не беше извършено доброволно премахване на същите. Това накара общината след двете проверки, които имахме през месец април и май, да констатираме, че те не са премахнати и да започваме принудителна процедура по премахване чрез тежка техника. Явор Атанасов, вие сте собственик, управител на къмпинга. Чухте становището на общината. Имаше ли опция за действие, за да не се стигне до тази гледка днес? Аз продължавам с премахването, но явно прекалено бавно и се наложи общината да влезе. Аз ще продължа с премахването и ще спазвам процедурите, които са предписани, защото няма как по друг начин да съществуваме. Колко са общо обектите, които са незаконни на територията на къмпинга? Конкретно в този имот 14 на къмпинга са констатирани 154 обекта. Има ли вариант тези обекти да не бъдат премахнати, независимо, че са незаконни, но да бъдат в експлоатация, така че и общината да има полза от внесени данъци в хазната? Такъв вариант няма. Терените са земеделски и не позволяват търговска дейност. И веднъж поставени като незаконни, обекти не могат да бъдат узаконени с документ за поставяне. Тук до мен има и много наематели на къмпинг, в къмпинга на каравани. Да ми кажете какви бяха емоциите, които ви обзеха в момента, в който видяхте багери? Аз се разревах, наистина. На мен ми се реве и сега. Нещо такова да се бутне, не знам господата, длъжностни лица, с каква гордост стоят, нали, пред това, което правят. Мен лично би ме било срам. Вие бяхте и сутринта тук. Кажете ми вашето мнение за всичко това, което се случва в къмпинга. Моето мнение за пореден път се убеждавам, че законите в България служат за определени хора най-вероятно, защото това, което се разруши току-що, са бунгала, които са съществуват от 1974 година. Как изведнъж станаха незаконни? Такива бунгала съществуват и на други територии около този къмпинг. Мисъл, нищо не се чува и не се знае за там. Продължават да се строят и да се разширяват. Има супер много къмпинги. Защо точно тук? Защо точно сега? Как се издават разрешения за строеж на самия бряг на къмпинга? И мога да ви покажа бетонните стълбове, които са появили точно, нали, на 500 метра от тук. Благодаря ви. Отново се връщам към заместник кмета. Чухме въпроси от хората. Защо само на къмпинги, акото място, и защо точно сега? В момента сме тук, защото има влезли в сила решение на съда. Други къмпинги на територията на община Царево има ли, на които ще се извърши същото такова едно принудително премахване? Миналото лято бяхме започнали с терени на къмпинг Карапя, където са премахнати 19 от 20 постройки. Разбира се, проверките ни продължават. Процедурите, след като решенията на съда бъдат потвърдени, ще бъдат преследвани с доброволно премахване, ако не се стигне от там, с принудително премахване. Господин Атанасов, как се прави туризъм в такива условия? Динамично и интересно. Затова, както казаха част от клиентите ни, много хора отиват в Гърция. Просто липса на закони, липса на регламент, как точно да свършим някаква конкретна задача. Точно караваната зад нас е една каравана с паянтов дървен навес, която по сегашното законодателство е поставяем обект. И за да има тази каравана, за да е поставяем обект, ние трябва да имаме договор с EVN, договор с ВИК. А всички знаем, че караваните са абсолютно независими и от ток, и от вода.
Да разбирам ли, че това, което е необходимо, е един закон за регламентиране на къмпинговането? Изключително да. Това е много спешно, което трябва да се приеме, защото сегашният регламент въобще не покрива нуждите на къмпингуването. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, проблема в липсата на законодателство, което да урежда къмпингуването у нас, създава вероятно причината за именно тези гледки, на които днес сме свидетели. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Ще следим развитието на тази тема. А след малко, уважаеми зрители, се захващаме с реакциите след парламентарната асамблея на НАТО у нас. Генерал Константин Попов за посещението на Йенс Столтенберг у нас и изводите от него ще бъде тук при мен. Така че останете с нас, ще бъде интересно.